Джаго, майсторите на Спинджицу, епизод 2. Островът на Чен. Хей, момчета, някой да е виждал Ния? Не кай, тя сигурно още спи. Все пак е 3:30 сутринта и е доста рано. Да, но някой да ми напомни, защо станахме толкова рано? За да проверим къде е Кол. Няма никакъв шанс. Слугите пазят навсякъде. Значи бъде вас сме станали. Хайде всички да ходим да си лягаме. Преди това искам да ви кажа нещо, момчета. Да, Зейн? Пиксъл в моята памет видя как майстор Чен взима силите на един елементен майстор на име Карлов. Той е майстор на металът и му взе елементните сили. Така че може и нашите да вземе. Затова трябва да намерим по-бързо Кол и да избягаме. Да, имаш право, Зейн, но за сега не можем. Хайде бързо да избягаме. И чувам, че идва някой. Хайде. Мога да се закълна, че чух някой да говори, но майче просто ми се е причуло. Напоследък много неща ти се причуват, майстор Чен. Така е, Клауси. Аз вече съм стар. Майстор Чен, аз чух нинджите да говорят как са разбрали, че ти крадеш силите. Това изобщо не ме притеснява. Скоро и тяхните сили ще ги взема, но те още не знаят, че момичето е при мен. Нейните сили наистина са много силни, но тя е нищо без тези сили. Скоро ще кажем на нинджите, че ако не се преборят един срещу друг, това момиче никога няма да ги види пак. Много зъл план, майстор Чен. Да, Клаус, аз нали съм най-злият? Добре, а къде е момичето? Нали я затворих? Да. Добре, хайде да вървим. Момчета, чухте ли, майстор Чен каза, че е отвлякал Ния? Трябва да я намерим. Да, но сега не можем. Утре ще видим, още е рано. Да, хайде да вървим. Нали знаете, че аз съм ниндроид и нямам нужда от сън? Добре, Зейн, ти ще разнознал, ще прегледаш къде е Ния, а ние ще идем и ще си доспим. Кажи ли каквото видиш? Да, момчета, аз ще вървя. Момчета, хайде да поспим. Трябва да потърся Ния където и да е. Къде ли бях отишъл, ако бях майстор Чен? Просто ще кажа на Пиксъл да изчисли образа, т.е. да прегледа къде е Ния. Пиксъл, да, Зейн? Искам да видиш къде е Ния. Тя е в онази тъмна дупка и там. Там е малко страшничко, но трябва да спасиш Ния и да кажеш на другите. Добре. Ния? Зейн, помогни ми! Идвам, спокойно. Зейн, благодаря, че ме спаси. Къде са другите? Те са си лягнали, защото още е рано. 4 часа сутринта е. Хайде да й кажем, че си ме спасил и да й кажем за майстор Чен. Трябва да избягаме. Да, но нямаме за сега нищо. И твоите сили майстор Чен ги е взел, трябва да ги вземем и тогава да избягаме. Имаш право, Зейн, но какво ще правим тук? Ще се опитаме да се скриваме и да изиграем майстор Чен и да вземем силите ти от него. Добър план, Зейн. Да. Аз ще извикам момчетата, ти чакай тук. Добре. Леле, майко, кога ще можем да се измъкнем от тук? Страх ме. Но стига де, аз съм нинджа, не съм някое шубе. Майстор Чен, че си плати, че ми е взел силите. Ния, добре ли си?
Да, момчета, добре, съм малко изтощена. Но защо? Ами майсторчен ми взе в силите и за това може би. Да, той ще си плати. И какво ще правим сега? Не знам. Може да попитаме Клаус. Да, аз ще го извикам. Не, Зейн, нека Джей да иде. Ти само отиваш. Добре, да, Джей, отивай. Добре. Момчета, Дания, притеснявам се кога ще можем да се измъкнем от този остров. Спокойно, ние сме при теб. Няма да позволим онзи откачен майсторчен да те пипне отново. Благодаря, момчета. Добре, ето Клаус идва. Кажете. Къде е Джей? О, той е до тоалетната. Добре. Клаус, ти да знаеш защо той майсторчен взе силите на Ния? Ами, както знаете, той ме контролира. Ако не му се подчинявам, той ще ми вземе силите. Аз без тях съм слаб и затова Ниджи. Ами тогава ни помогни да се измъкнем, но нека да му устроим капан. Той има всички елементни сили. Как ще го направим? Просто ще му направим капан и ще се измъкнем от тук. Добре, хайде. Така, първо да измислиме плана. Така ще му отвлече вниманието. Аз ще го подхлъзна. Зейн ще го замързи. И после Лойд ще го оцели със светлина и ще може да си върна силите. Добре, хайде, той идва. Хей, майсторчен! Кай, какво правиш тук? Идвам да ти попитам защо взе силите на сестра ми. Изобщо да ме питаш, защото ще взема и твоите. Така ли? Сега Ния. Какво? О, не, аз ще се подхлъзна. Оу! Сега Зейн. Замрази го. Не. Да, аз си взех силите. Честито, Ния. Благодаря. Сега остава само да ни кажеш къде е приятелят Никол. Няма да ви кажа. Тогава ще изхвъртнеш в собствената ти яма, докато не ни кажеш. Какво? Ще видиш. Не! Щом няма да ни кажеш, ще видим дали ще издържи на тъмно при гигантските плъхове. Докато не ни каже, ние ще се радваме на прекрасния замък, докато не ни каже. Ха-ха, супер шега, Кай, и много смешна. Да, аз съм добър в шегите. Добре, какво ще правим? Хайде да закусим. Станахме рано. Добре. Ния, да, ти ли приготви закуската? Да, защо? Защото е много хубава. Какво е това? О, не, това е отровен газ. Джей! О, не, това е Клаус. Защо? Добре ви внимамих. Следва продължение.